изключително вълнуващо за нас е откриването на тази изложба по славна име Българска, защото сама по себе си изложбата е феномен. Тя се създаде преди 3 години в едно настроение на родителство, на желание на културните институти да покажем пред казанлъшката общественост умението да работим заедно, знанията за казанлъшките будители, желанието ученици и общественост да се срещнат с тези светли личности. Затова използвахме и кореспондирането към името на изложбата като спомен за една слава на Казанлък, на настроението в Казанлък, на духа в Казанлък, започвайки още от възраждането и стигайки до даши дни, със желанието да покажем един прочит на будителството, което е не само ретроспекция, но и подчертаване на значимостта на патриотизма като една настройка, продължила много дълги години, която за радост на всички ни е още част от казанлъшкия дух. Тази година изложбата е допълнена с една нова страна, а тя е информация за отделните личности, която е подбрана от Краеведския фонд на библиотека Искра. И по този си факт, изложбата също е една творческо-служебна симбиоза, защото за нея работиха отдел изкуство, отдел краезнание и детско-юношески отдел. Надяваме се, че на тази изложба ще се спират всички казанлъчни посетили нашата библиотека в течението на един месец, за да се спомнят за родителите. Хора, които са отрекли от себе си, хора, които са дали повече от това, което са притежавали, хора, които са будили в истинския смисъл на думата, съзнание, отношение и изграждане. Това трябва да е жива и трябва наистина да ценим хората, които през вековете преди нас са запазили българщината, запазили са български дух, вдъхновявали са народа, са водили напред, давали са малко като имат, за да бъдем ние българи, за да сме независими, да имаме собствено самосъзнание. Така че пожелавам на младите ни гости наистина да носят този дух в сърцата си, да се гордеят, че са българи и да носят това на